на най-странните суеверия, които чух покрай бебето ми. Още когато родих, започнах да получавам страшно много съвети. Някои естествено полезни, но други не чак толкова. И ето кои са нещата, които не съм изпълнявала. На трето място поставям соленето на бебето. За мен това е не просто странно, а и опасно. Солта е изключително вредна, особено за бебетата, а най-вече за новородените. Тя изсмуква влагата от кожата и може да причини не само раздразнения, а по-лошо изгаряния. Ето защо това категорично не съм го правила. На второ място, съветът да не се режат ногтите на бебето. Например, нашата дъщеря не обичаше да стои с ръкавички, постоянно ги вадеше. А другият вариант беше постоянно да се дере и в началото наистина беше надрана. Така че аз просто избрах да й поддържам. Ногтите за мен това беше повече въпрос на комфорт и безопасност, а не на суеверия. И топа на топа за мен беше съветът да внимавам какви хубави думи казвам на бебето си. Дори ако може да ги свеждам до минимум, съкън да не го урочасам. Това според мен са много стари виждания от времето, в което любовта и нежността са се виждали като слабост. Аз обаче вярвам, че детето ми има най-голяма нужда от това да усеща, че е обичано. Дори да не разбира думите ми, със сигурност усеща енергията и начина, по който му говоря. Вярвам, че човек може да урочаса злонамерено, но от любов и хубави думи никой никога не е пострадал. Разбира се, това е лично мое мнение, като уважавам хората, които избират да вярват в различни неща. Това си е тяхно право. Аз обаче избирам да се доверявам на усещанията си, на инстинктите си и на начина, по който аз чувствам, че трябва да се грижа за детето си, а не да следвам вярвания без реална обосновка. А сега ми е много интересно, кои са най-странните неща или абсурдни, които на вас са ви казвали за вашето бебе?